интервюто. Това, което за мен е много важно, дали госпожа Кожарова ще работи за честни избори и за България, или ще изпълнява нечии поръчки. Има един много ясен тест. Кой ще бъде МВР министъра? Ако господин Калин Стоянов остане, или Атанас Илков, или господин Темелакиев, тези три лица, останат като МВР министри, за мен ще означава, че Делян Пеевски назначава министрите в този кабинет. Ако е някой друг извън тези три имена, тогава има шанс. Благодаря ви. Не, не, но право. Предлагам ли ви се на вашите хора да остават?